Здравейте хора, аз съм Стего и с мене Тор. и днес ще играем Clash Royale. Мислим да снимаме само на Clash Royale. Ще качваме клипове всеки ден или през ден. Ще играем други игри, зависи вие каквито кажете. Има добър еликсир Draft Challenge. Мислим, ще играем малко. Ще направим 2-3 битки с Тор на Friendly Battle Draft Challenge. И нека отворим фрейчеста. О, лайтинг, окей. И още един фрейчест. Миньони, добре. Нека реквестнем Елит Барбериани. Така. И нека направим един... Също така ще отворим Crown Chest. Така. Казвам се Стего, понеже ме скамнаха и ми прекръстиха името. Добре. И нека пусна един така. И топре. Добре. Така. Така. Добре. Сега. Добре. Дал еликсир. Draft Challenge. Окей. Така. Мисля да направя едно комбо. Това е легато под кръст. Хо-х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 о. Чакайте, бе. Не, трябва да удръж ти. А защо така фърлих стрелите, батко? Давай. Yes! Добре. Сега мина пред това точно. Нека пуснем още на фурна. Добре, набихме демидж. Дали ще убием мега миньона? Не. Или пък да. Добре. Убихме мега миньона. Това е супер готино. Така. Ама за мен е супер гадно. Охо-хо-хо-хо-хо. Как така ще пусна това, бе? Така. Сега. Ще нападаме колкото се може. Хайде. Не. Уизър, добре, нищо. Няма проблем. Защо? Джайн да бие страхотен демидж. И дали ще вземем кулата? Да. Добре. Айде да се пробваме да го ръшнем за 3. За 3. Дали ще имаме за 3? Не. Може би. Или пък да. Добре, набихме страхотно много демидж. Това е супер добре. Страхотно много демидж. Охо-хо-хо. Чакай. Още една фурна. Така. Мислим за напред, ако вече стигнем повече абонати, да направим собствен клан. Зависи... Добре. Айде! Издърпа... Добре. Айде. Мисля, че те ръшнах за 3. Добре, бихте. Не. Окей. Айде, нека направим още една. Няма проблем. Така. Добре. Ти или аз О, да чакайте. Взимам тук нещо. 10 джема. Супер. Кой ще пуска? Аз или ти? Моля. Аз или ти да пускам? Пускай. Чакай, че за малко ще да пусна Friendly Battle. Добре. Какви карти ще се паднат? Добре. Супер. Започваме много добре. Обаче това не ми харесва. Добре. Нищо. Не ми харесва всичко. Добре. И още една. А не. Взехме картите. Майко, какво избрах? Защо? И за фото дек точно сега трябваше да ми се падне. Ама точно са на монумента. Окей, сега ще пробваме да комбинираме нещо. Обаче не знам дали ще стане, разбирате ли. Ефи. Стего. Не. Мега миньон. Не. Хайде, бой. По бойлера. Как се уби то бойлер? Трите мускетарки са много силни. Охо! Няма що. От откъде е електро, бе? Чакай, бе. Ехе. Защо? То така ми лагна, бе. Омага. Май на мен ми лагна. Но защо, наистина? Бой. Да, но е много гадно така. Браво, бе, Дарк Принц. Ево машин. Добре. Влейте се в Дарк. Добре, удари се засилка. Това е мега ОП. Добре. Не. Аре.
Добре. Ето. Вземи колата, ама какво правя? Добре, сега. Добре, айде малко. Да нападаме. Така, колко батъл ще изиграем, за да мога аз да... Колкото искаш. Ами почти сет аз. Само убийте Добре, това ми беше целта. Само електрото да убиете. Друго не ми беше. Добре. Така, и та ще замине май. Охо, добре. Почти замина. Това е мега. Добре. Така. Аре, ще импровизирам с едни стрели. Така просто ти взема кулата, да мога да нападам за 3. Окей. Охо. Така. Ехе, това беше добра атака, признавам. Добре, браво. Браво за атаката. Окей, още ви... Добре. Нищо. Не. Майко, поне Така. да стане на по-малко дамейдж. Аре. Трите... Не бе. Леле, убийте елитите. Моля ви се. Убийте елитите. Да не удра. Поне електрото. Моля ви се. Добре. Всичко е... Не. О, даже супер добре. За сега ръшваме за 3. И дали ще ръшнем за 3? Не. Ръшна за 3. Ръшнах, обаче дали ще взема е въпроса. Не. Дали ще взема? Ще взема ли? Опа. Чай сега. Аре, аз ще ти взема и втората кола. Да сме сигурни. Окей. Тотал ме взе. Добре, това беше играта. Браво. Нищо, как да. Okay. Поне не губиме купи. Така. Така. Ще играем ли още или? Не знам, аз... Мислиш да... Продължавам да... Добре. Айде ще направим една игра тук. И така, зап. 100% зап. Инферно. Добре. И мисля, че това е последната карта. Добре, чай само да си намаля яркостта. Така. Давай сте го. Охо, чакай бе. Стой мирничък. Сега нападаме Giant и отзад из Wizard. Wizard. Електро. Откъде му се е паднал тази карта? Толкова малко ти оставаше. Не! О, не. Електрото трябва да умре. Просто електрото... Да не удра! Не. Дари. Добре, нищо. Мисля, се опитам поне да върна демича. Трябва да свалиш принцесата, че... Да, тя много демиче набие. Ако е така се седи. Така е. Хайден Тесла. Тесла. Дали ще ръшнем и... Не! Въобще не искам така да става, бе. Според мен Теслата е изкопирана от Тесла. На име има една кола Тесла. Wow. Логика. What? Омага! Не! Please! Вземи колата, тази игра ще паднем сигурно. Даже 100% ще паднем. Пусни... Wizard. Две Хайден Тесли. Така. Я сега. Би. Добре. Сега ще сложим фриз. Принцесата. Така. Сега мисля... Опа. Така. То много Стига, бе. Тя Тесли. Сега ще виж. Удари! Добре. Ята Хайден Тесла ти беше назад. Така. Ръшваме, ма не ръшваме, бе. Защо така, бе? Не ме кефи фриз на уидера. Добре, поне да пробваме вземе. Това е ясно, че една такова ще ми замине.
Тя е заминала, да е. Извинявам се. Хоп. Не бе. Да не удря, бе, да не удря. Много взима тази принцеса. Взимам. Аз мислих, че по 54-56 има някакъв. Това е легендарка все пак. Не се подценят легендарка. Добре, ръшваме. Освен сега, ако не ми пуснеш шиваната Хойден Тесо. Знах си, бе! И защо така пуснах фарба? Ами, паднахме тази игра. Какво да кажа? Не е за... Добре, ще направим още една игра. Поне искам да взема 4000 да имам да апгрейдна. Какво да видя? Нищо няма да видя. Така. Право елексир драфт челендж. Така. Ами, мисля да играм с мускетарката. Лайтинга. Така и... Айде, гоблинката. Бомбър трябваше май. То май избира между легендарки. Омага, може и да е АФК, ако не избере сега карта до края... Една секунда! Избра я. Не, може да не е избрал. Имам мирър, това е супер. Така. Мисля, играме на супер тролдек. И сега ще му попусна още един гъмлинхът. Сериозно. Ти да нямаш миръра. Да бе. О, имам електро, това е мега добре. Иначе избира силно Лъмбърджак или... Обаче сега Болъра трябва да дойде насам. Болъра трябва да умре. Охо, да, не си познавам, братле. Добре, че уби това принцесата, че да, направо... че щеше много демидж да набие. Защо и той май има мирър? Или кой знае? Не знам кой има мирър и кой няма. Болъра, между другото, си е доста добра карта. Много добра карта е. Аз мисля да си направя дек с нея. Опа. Лайтинг, хайде! Плиз! Или пък няма да ми трябва. Ще ми трябва, бе. Ще ти трябва. Та принцеса. Та принцеса е доста... Да, то само е смъчка от всекъде. Добре. Електро. Ако му бе... А защо този бомб тауър е така? Дърт гоблин. Айде, електро! Оу! Yes! Този наяде супер много демидж. Това ми хареса ужасно много. Така, сега тия рип. Така. Добре, а сега нали знаеш, че пак трябва да използваш мира срещу това. Срещу Болъра и... Не си познава, брат ми. Един път. Майко! Бая демидж ти наби. Така. Не, трябваше така да пускам гоблините. Дали ще удари Болъра? Не. Обаче това ще удари. Това ще удари. Това на меч набива. Това е много зле. Това е много добра карта. Моля те по принцесата. Браво. Сега ако пуснеш още един мега миньон, Болъра нито... Аз ще игра на лайтинг и сега ще виж. Айде, рип. Сега ще му игра на лайтинг. Рип кола. И сега ще се защитавам тук с... Слагай пред самата кула, ако искаш. Да, точно. Обаче, така, средоточи се. Да ръшвам ли или да не ръшвам? Не. Сега бомб тауър, ако почне да фърля по гоблинката, ще е гати тронатото. Чакай сега. Тук стана напрегнато обаче. Нямаме взем, бихме го. Какво е да прави? Освен ако Пойзана не продължи да бие. Добре. Спамваме каквото и да е, просто да не мине. Добре. Браво. Добре, така. Продължаваме. Така. 250 парички. Искам... Така... Айде да пробваме краунчес. Някой е донейтвал за... И така. Рокет. Рокет е много силна карта при драфт чаленджите. Теслата май трябваше. Гварди. Така и... добре, Giant. Много... What? Много ти е голям дека. Не мисля. Зависи той какви карти ми даде. Това все пак е дабъл елексира. Челендж. Пера си.
И сте по 2. Охо, добре. Сега ще си комбинирам страхотното комбо. То не е страхотно, де. Чай да видим какво ще ми пусне. Искам... Значи ще комбинирам това и това. И трябва да ми излезе и Giant. Обаче Giant няма ми излезе. Както винаги. Точно когато най-много ти трябва някаква карта. Айде, моля те. О, това не. Спарки. Само да ти кажа, че Спаркито ти загина, братле! Загина. Това Спарки всичко изсрепа. Аз целях да пипна и тия мароките е твърде малък. Това не стана. Вау! Окей. Това беше доста добра така. Само където нямаш Уил нищо. плет. Вау. И как оцеля Уизардо, не ми е ясно. Добре, сега ще пром... Да, сега ще комбинирам на тази кола. В смисъл, той няма да го очаква, според мене. Да беше умряла поне хайден те. Знаех си, че това ще пусне, брат. Просто да не се средоточаваш. Yes! Вау! Колко демидж! Само колко демидж! Ако свали до 500, ще е добре. Ще свали. Ще взема. Да, ще вземе. Рип кула. Не, на роките няма да играем, ще си пазя роките за Спаркито. Да, за Спаркито трябва. Така ще се... Май само Бейби Драгона ще ти. Ето го. Ма те ще да го бият. Така, само да не ми беше взел Спаркито, ще ще е гадно. Само където... Айде, ръшваме за 3, за да може да съберем по-бързо краунчеста. По-бързо краунчеста. Бързо. Стрели. Имаш стрели. Това е супер гадно. Добре. Дали ще мога го взема? Мисля, че не. Да, бе, знам. Чакай сега. Сега барберината ще е. Така. Охо, какво комбо направих? Само Не. Комбото не става за нищо. Или пък става? И сега ще ги пусне стрелите. Май. Сега ще ги пусне. И какво като ми пусне стрели? Аз съм го взел вече. Прости, ама. Не. Взех. Какво е да? Го е рокета. Ако нямаше рокет. Добре. И сега, ако беше останала кулата на едно, ще да е много ровнато. Рокета бие демидж. Клансета, от. Добре, още една игра ще направим. Айде. Само лошото е, че имаш една загуба. Вече взехме 4000 пари. Това е доста добре. А на следващото взимаме колко? То не може да се види, майки. Не мога да... Добре, нищо, карай. Айде сега какви карти ще ми спаднат. Executioner. Разбира се. Майнер. Рокет. Идеално. За лайтинга за него, айде. Ама лайтинга няма ли да бие майнер плюс не ми пука. Аз имам рокет, ще му игра на рокети. Той лайтинга не бие толкова демидж, колкото рокета бие. Мисля, де. Ама като е разделен. Добре, мога да направим едно комбо. Не, ще си пазим това. Чак сега, едно комбо. Така. Много пъти съм го виждал това комбо. Леле! Това... Супер мега на... Но се ядосам. Чакай, бе, момченце. Са ще видиш ти, вате. Са ще видиш ти. Майнера, ако искаш го пусни. То ще ми бива. Той е някакъв много такъв. Така, комбинираме Side Spirit и очакваме да направим нещо, а ние всъщност не правим нищо. Нищо. Не. Защо сега? Ще играме на рокети. Значи ясно, че ще играм на рокети. Според мен мега миньон, ако го пуснеш. Айде. И ексбол и хой си леги. Откъде се това? Executioner май трябваше да пуснеш. Executioner.
Няма смисъл да игра. То ме разцепи. Все още не. Само малко. О, или пък няма се предаваме, ще комбинираме Гоблин Барел и Майнер и да видим дали ще постигнем нещо. Ще постигнем ли нещо? Добре, обрат. Добре. Кулата му стане на супер малко. Значи. Надяваме се да оцелим Инферно Драгана. И сега, това ще е мега брутално. Май ти я взе. Да, аз така си мисля. И защо, бе? А, не! Би по това. Айде! Добре, би ме. Да, със сигурност. Каквото и да пускам ме би. Просто картите са по-скапани. Това си е вярно. И той само се спуква да пуска Егесбол. И няма как да стане. Просто ще играме така да видим какво ще стане. Айде, поне му вземе една такова. Да не сме Да. толкова... Или пък имаме шанс за обрат, между другото. Имаме голям шанс за обрат. Да, ако имаш дек на макс левел карти. Какъв макс левел? А защо? Как? О, кулата ми е на 11. Да не повярва. Супер. Да, той има лайтинг. Сега ще ме свали. Той е супер ясно. Не, той май... О. Той не си използва лайтинга. Поне една кула да вземе. Добре, браво. Да, не сме много зле. Да. Ма той вместо да те вземе на 3, те взе на 2. И що му направи? Така. И Някой залитите? нека да видим какво ще се падне от Crown Chest. 507 голд. 2 джема. 3 бомбара. 23 стрели. Няма да е епик. 7 Giant. Или Legendary. Нека да направим една битка. Или... Не. Да, ще направим една битка. Пак на Draft Challenge. Балон. Москитар. Електро. Разбира се. И Джан Скелетън. Е така. Разбира се. Джан Скелетън, за да като... Валкерията, ако тя пусне срещу... О, имаме Джан Рокет Скелетън. отново и това е супер добре. Имаме Рокет. Нека... Аз сетих една атака, ма дали се сетиш? Нека да импровизираме. Да видим сега какво ще ми пусне. Добре, играем на Рокети. Добре, има Барбериан Хър. Поне да вземе от Барбериан. Добре. Балон, ако искаш, пусни на това. На Гоблин. Охо, и ние ще играем са на Тродек. Чай само да видим да нацелим средата. Абе. Бате! Абе. Моли по време на клип да звънят. И то непознати. Тия барбериани! Откъде се взеха? Прекалявач! Бате! Поснимам тези скелечерзата, само скелечерзата. Добре, сега водиме. Охо. Май той води. Абе, Shit. брат. Не. Добре, ще му играем на рокети. Виме кой ще бие. Сега ще видим кой ще бие. Води. Добре, нека ме води. Охо. Сега той ще ме заводи. Да, тук вече... Определено той ще ме заводи. Пусни... Освен ако не удържим с електрото. Пак. Още ли? Добре. Машина. Играем на рокети. Да, ма ти като използваш рокета и нямаш елексир за... Да, точно. Това е малко... дразнещо. Свали ми кулата, както и очаквах. Чай, сега да рискуваме Джан Скелета. О, имаме 40 секунди, не знам дали... Поне да не мърдате. Хайде. Гръмни. Браво.
Тук сега става напечено обаче. Рокет, Напечено. ако взимаше на 69 му остана кола. Не. Това е много... Скелети! Какво става, бих? Айде, дай да таковаме джант скелета. Поне дали ще имаме шанс да фърлиме рокет. Не. Так- Да. Така и не използвахме в тази игра балона, защото нямахме шанс. И това беше третата загуба. Каквото се падне такова. Поне не успя да стигнеш до второто, трето. Добре. Да видим какво ще се падне. 1000 голд, 7 фар спирита, 15 зап и 3 барбериан хъта. Добре. Това беше от нас за днеска. И ако ви е харесал видеото, не забравяйте да оставите по един лайк. Чао!